Паро, пао бако, Мартине, по-натам отиди. Джак. Уреда малко го изнеси навън. Паро. Втора техника. Контразаден диагонал до Лючаги. Сиджак. Обако. Сиджак. Мартине, влизай де. По-близко ти идете до държача. Паро. Обако. Десен отпред, десен. Диагонал. Пак за десен крак. Джак. По-близко за тази да държа, защото тази не влиза. Пал бако. Чак. Задържи кръка. Паро. Дидова дит чаги. По-ниско. Сиджак. Пабако. Чак. Паро. Контра дит чаги. Ти трябва да влизаш напред. Айде си, Джак. Дит чаги, момче, дит чаги. Обако. Паро. Мам.